Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Днес с Кирил Горанов ще говорим за доста интересни неща и най-вече за влиянието на Луната през аспекта на медицинската астрология. Ще чуем много важни съвети. Здравей, Кирил! Здрасти! Радвам се да те видя и гори от нетърпение да ми разкажеш как влияе Луната през аспекта наистина на медицинската астрология и каква е връзката. Значи, при Луната, въпреки че от доста астролози тя е доста подценявана, поради факта, нали, че е доста бърза, най-бързото тяло в астрологията е Луната и те доста често я подценяват. Но тя действа като тригер за големи конфигурации от планети. И в никакъв случай не трябва да бъде подценявана, даже напротив. Както знаете, има голямо, как да кажа, потребление на информация за Луната от гледна точка на така наречените календари, които са лунни календари. Те ги продават всяка година. Нали, на каква луна е добре, примерно, човек да си прави подстрижки, кога е добре, нали, да се съди, ако ще. В смисъл, имайте напред, че Луната се ползва много от отдавна. Това е едно от първите това, което е било записвано най-назад в историята. В смисъл, те са намирани такива нарези върху бивни на мамути, които са точно с цикъла на Луната, значи още от кога се следи Луната. И това е логично, поради простата причина, че на нощното небе това е единственото тяло, което много бързо може да му се разбере цикличността. А тя е следната. 28 дни е пълната обиколка, като престоя в един зодиакален знак е 2 дни и половина. И всъщност през тези 2 дни и половина Луната минава през 30 градуса. И интересното е, че понеже имаме редуване на активни и статични знаци, ако човек съобрази начина си на живот с лунния цикъл, би се получило доста интересно, аз съм го пробвал това нещо, буквално 2 дни да работиш, 2 дни да почиваш. 2 дни да работиш, 2 дни да почиваш. Това е най-правилният начин за функциониране. През активните знаци, примерно както са Овен, Близнаци, Лъв, е добре човек, нали, да е по-активен в ежедневието, а през статичните знаци, примерно Телец, Рак, Дева и така нататък, е по-добре, нали, човек да си почива. Та всъщност, от гледна точка на медицинската астрология, бих казал, че един от най-важните фактори на Луната, понеже тя активира дадени събития, е първо да се следи за самия цикъл на Луната и нейните 4 позиции. Нали, имаме 4 основни позиции, новолуние и пълнолуние са началната и средната точка. И имаме първа четвърт и трета четвърт, които са положение при растеж и при намаляване на Луната. Но най-просто може така да се обясни. От 28 дни, половината като вземе, са 14 дни. Имаме 14 дни фаза на растеж и примерно средата, където е на тия 14 дни, на седмия ден, след новолуние една седмица, е първата четвърт. Нали? Приключва и започва втора четвърт. Третата четвърт приключва и започва последната четвърт една седмица след пълнолуние. И всъщност при растежна фаза, това, което трябва да се запомни, е хубаво да се пият всякакви хранителни добавки. Хубаво е, ако нещо ще се слага в тялото, да се слага при растежна фаза. Било то някакви филари, било то, ако ще импланти в тялото да се слагат, нали, медицински да се имплантират някакви стави, примерно, зъби, ако трябва да се слагат импланти за зъби, е хубаво на нарастваща луна да става. На намаляваща луна, по принцип, е по-хубаво да се вадят неща от тялото и, примерно, ако трябва човек да изчиства тялото си или има склонност да задържа вода, в периодите на намаляваща луна с много по-голяма лекота ще изважда тази задържана вода. Имайте на предвид, че самите лунни аспекти, те влияят на всички хора. Значи Луната е най-близо и тя има въздействие върху цели океани, върху Земята, така че ако говорим за биомагнитни полета, единственото тяло, което се смята, че наистина влияе върху емоциите на хората и върху самите процеси, свързани с усвояването на вода в човешкия организъм, то това е Луната. А знаете, че водно-алкалния баланс е много ключов. И всъщност се смята, нали, че Луната има пряка връзка с алкално-киселинния баланс в тялото. Добре, а как фазите на Луната влияят различно на зодиакалните знаци? Или всички имаме сходни усещания при промяна? Не са точно сходни, защото при всеки един човек самите знаци зависят
нали, къде стоят, в кои домове. Това зависи от часа на раждане. Може да се каже, че при различните асценденти работят по един и същи начин. Примерно, ако двама човека са с асцендент Овен, Луната като тръгне да расте във фаза от Овен към Везни, при всичките ще е много добър период, нали, за освояване. Само че при асцендент Везни е точно обратното. Нали, при тях тази Луна се прибира към асцендента. Така че е много ключово, нали, да се гледа към самия хороскоп. А как ние сами можем да се информираме за влиянието на Луната, така че да си съобразяваме нещата и да вървим по един така правилен лунен път? Значи правилното нещо е, първо, има предостатъчно сайтове, които показват Луната в каква фаза е, дали е растяща, намаляваща, кой лунен ден е. Това, което е по-интересното и трябва да се отбележи, това е така наречената Луна без курс. Нали, това е малко по финна материя, с която трябва да се работи. Това е период, в който в астрологията Луната застава на место, в което не изключва никакви мажорни аспекти с така текущите транзитни планети. И бих казал, че поведението на такъв тип Луна прехвърля енергия, много позната на тази на ретроградния Меркурий. В смисъл, ако имаш някакви очаквания, по-скоро ги забрави ти очаквания, защото обикновено на такъв тип Луна без курс стават такива обърквания, недоразбирания и тем подобни. Хубавото е, че има сайтове, в които си пише каква е Луната без курс, нали? Това, което трябва задължително да бъде съобразено, откъде се наблюдава тази Луна. Така че хубаво се ползват сайтове, в които може да се сложи географската широчина и дължина, на която се намира човек, и да се преизчислят часовете. Защо? Понякога Луната без курс може да продължи примерно от 2 минути до 2-3 часа. Понякога обаче може има дни, в които Луната стои без курс. Буквално до 2 дни може да стигне Луната да е без курс. Нали, в по-редки случаи това в определени години се случва. Нали, не е всяка година. И е хубаво това нещо също да се взима в предвид, що ако човек тръгне да прави някаква операция и подбереме дата, която да е много добра, обаче точно в тази дата има период на Луна без курс. Вие трябва да знаете от колко до колко часа не трябва да се пипа на дадено място, защото обикновено тогава стават проблеми. Нали, това е малко по-финната част вече от работа. Тук е по-хубаво човек наистина вече се занимава с астрология, да си ги знае тия неща. Но иначе масово може да се гледат календари в интернет, е пълно. Тъй като медицинската астрология е богатство и дори самопомощ, как можем ние умно да боравим с нея, така че да ни бъде потребна, но и да не злоупотребяваме съзнанията, които можем да получим? Така, значи едно от първите неща, които аз бих посъветвал за хора, които решават да стартират режими. И сега казвам режими, не диети. Диетата е нещо много лошо. Тя е ограничение, води задължително до дефицити и така нататък. Но, да кажем, че човек е решил да стартира хранителен режим, примерно по-разделно хранене или по-активна консумация на храни, които по принцип той не консумира. Хубаво е да се види вътре по самия хороскоп, нали, кога стартира такъв тип фаза на нарастваща луна. И в нарастващата луна много по-хубаво ще се усети притока на тия вещества, които храната носи. Когато човек е решил да стартира някакви тренировки по-активно, е хубаво това нещо да става на намаляваща луна. Защото тренировките винаги водят до изкарване на токсини от тялото. Те винаги имат ефекта на детоксикация. Всяка една тренировка. Щом има потене, потенето е свързано с архетипа на Козирог и е свързано с изкарването на токсините през кожата. Така че там е хубаво луната да е намаляваща. Нали, когато се стартира режим, свързан с тренировки. И като последен въпрос, няма как да не те попитам, да ми разкажеш за връзката между хората, луната, позицията и медицинската астрология. Най-важното, което е, но луната е, пак казвам, последният фактор, с който взимаме решението в кой ден, в колко часа е добре да се прави дадено нещо. И не трябва в никакъв случай да се пренебрегва. Защото ми прави впечатление, че доста астролози пренебрегват луната. А тя си е основен фактор. Значи трябва да следваме луната и собствените си усещания. Задължително, като тя действа като тригер, като спусък. Много благодаря за цялата информация, която даде. Беше много полезна и много интересна. А вие останете с Healthy Morning.
Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Днес с Кирил Горанов ще говорим за важността на хранителните режими. Защо трябва да ги спазваме, а да не спазваме диети. И още много интересни неща. Здравей, радвам се да те видя. Здравей, Инес. Да започнем от това, да ни кажеш каква е разликата между хранителният режим и диетата. Така, значи по принцип дефиницията, нали, за диета е ограничаване на определен тип храни или хранителни групи. И като такъв тип ограничение, това не е много хубаво. Защо? Защото се отива в крайност. При всяко едно ограничение имаме създаване на дефицит в дадена група витамини и минерали. И като такова, всяко едно ограничение е форма на дисбаланса. Нали, от тази гледна точка, смятам, че, нали, едно от най-важните неща, понеже астрологията е свързана преди всичко с баланса, не да има ограничения, а да има режим на приемане на дадени храни. Като цяло човек е създаден по такъв начин, че да консумира абсолютно всичко. Включая, нали, като почнем, нали, от зеленчуците, плодовете, минаме през въглехидратите, протеините и така нататък. И заради това е много важно, нали, да имаме различни режими, кога е важно да се стартират и при кои хора работят повече режимите и при кои хора работят, примерно да кажем, режими, които включват временно отсъствие на дадени храни. А може ли да ни кажеш малко по-конкретно? Да речем, хората зодия Овен или зодия Везни, дали имат сходство в това какъв режим трябва да следват, за да се чувства добре, или е строго индивидуално? То си е строго индивидуално, може да се начертае като архетипи. Защо? Във всеки един хороскоп, както знаете, коментирали сме много пъти, има превес на даден тип знаци. И най-бързо може да се каже, нали, към елементите. Нали, огнения елемент, където са Овен, Лъв и Стрелец, по принцип това е архетип, който има нужда от много движение. И примерно огнените знаци няма как да ги лишиш от въглехидратите, защото те са много ключови при движението и от протеините. Примерно при тях режимите е важно да съдържат, нали, зеленчуци и фибри, но в никакъв случай не трябва да се ограничават от към въглехидрати, от към протеин. Това са всички хора, които имат повече Овен, Лъв или Стрелец в картата. Пак казвам, това не е само до зодия, може да е свързано с луната, може да е свързано с асцендента, нали? И като цяло наличие на първи, пети и девети дом да са по-силно изявени. Тогава не трябва да се спират тия неща. Земният типаж, примерно, които са Телец, Дева, Козирог, или хора, които имат много силен втори, шести и десети дом, при тях режимите е много важно, нали, да имат часови режим. При тях това е много ключово. В смисъл, понеже Земята е свързана с материята, едно от най-важните неща при тях е присъствието на фибри, на много зеленчуци, хапването, нали, да е, да не е обилно, ами да е структурирано. Другото, което е, при тях не е толкова важно, примерно, протеина. Нали, не е толкова важен въглехидрата. Но при тях е много важно фибрите и зеленчуците. Хора, които имат повече въздух, нали, това са хора, които имат повече близнаци, везни, водолей или по-активен 3, 7 и 11 дом. При тях, примерно, е много важно, пак казвам, времето, подобно като при земните. Какво ще рече обаче време? Това означава, че сутрин закуската е много важна, не трябва да се пропуска закуска, особено при земни и при въздушни, закуската е задължителна. При огнените не е точно така. И всъщност обяда да е най-обилен и вечерята да е най-лека. Нали, такъв тип режим, нали, който трябва да се спазва под час. При въздушните, понеже те са много социални като хора, много често могат да пренебрегват храната и да правят дупки между храненията. В смисъл, буквално да закуси и да вечеря след това, без обяд. Това е много грешно. Всъщност при тях точно този режим е много важен, нали, да присъства обяда, нали, като хранене. И то е много важно, нали, не само какво консумираш, но и как го консумираш. Нали. Тук е много важно, нали, при подвижните да се отбележи, че те могат да ядат и на крак. Нали, голяма част от тях могат да се движат и да се хранят. Не е задължително да седнат на маса, нали, както примерно при земните архетипи. И пак казвам, то си е смесено. А пък при водните е много важно, нали, наличието на вода като цяло. Те не случайно са водни знаци. Колкото и странно да звучи, това са знаците, които са най-склонни към дехидратация. Така че при тях е много важно в самата храна да има, как да кажа, големи количества вода. Това са така наречените супи. Храната да се оформя по-скоро под формата на смутита.
отделно, нали, да се приемат достатъчно течности, вода, чай, нали, всякакъв тип течности, които да оводняват организма. Това също е много важно. При тях, примерно, особено при хора, които имат скорпион, там са крайностите. И най-опасно е при скорпион на диета. Значи, както са склонни към крайности, влезнат ли в крайност на диета, спокойно може да си разбутат цялата храносмилателна система и оттам да почнат куп други проблеми. Нали, хора, които имат много натоварен осми дом, просто тия диети, това е рецепта да се разболееш, вместо да се поуправиш. Следвайки темата за крайностите, няма как да не попитам и за гладуването. Като здравословен начин на оздравяване, Гладуване. Да, лечебното гладуване. Значи, вижте сега, то лежи на принципа на детоксикацията. И ако трябва да съм максимално точен, най-важно е такъв тип гладувания. Първо, да не се правят при хора, които имат земна енергия, защото земната енергия, телец, дева, козирог, по принцип липсата на физическа храна не е окей за тях. Тя е окей, примерно, при въздушни и при водни. Нали? И другото нещо, което е, хубаво е да се спазва сезонното изчистване, нали, тия гладувания е хубаво да се правят, когато тялото наистина се детоксикира, което е началото на пролетта. Нали, тогава е много важно да се прави, защото през зимата, по принцип, хората ядат по-концентрирани храни и по-интоксикиращи храни. Няма толкова активност, следователно няма как да изчистят толкова тялото и това е нещо, което е познато, нали, като пролетна умора. Повечето хора, нали, като стане пролетта, като почне да се топля и почват, нали, да се чувстват малко по-замаяни, веднага пролетна умора. Пролетната умора си е форма на интоксикация. В смисъл, имаме едно по-активно топене на мазнини, в тия мазнини има доста токсини, получава се вътрешна интоксикация. Лечебният глад, не бих казал, че е за всеки. Трябва първо човек да има достатъчно воля, второ, не трябва да се прекалява с това нещо. И някои хора казват, нали, на лунната диета, много е важно, нали, там да има ден, в който си само на вода, това пак е форма на крайност, която не е окей. Едно време, когато се практикували тия неща, е имало някакъв смисъл. В днешно време, на натовареното ежедневие, на всичкия стрес, ти да не се храниш цял ден, да караш на вода, това си е чиста форма на крайно самоубийство. Нали, пак казвам, това са стари вярвания, нали, самите пости, те са много хитро измислени и между другото не присъстват само в християнството. Такъв тип просто има и в китайската медицина. Там има специален календар, който си е свързан с храненето по седмици. Делят се на 52 седмици. 52 седмици, в които ти трябва да консумираш различни неща. Нали? И това нещо не е случайно. Но крайностите не водят до нищо хубаво. И за мен човек трябва да консумира абсолютно всичко. Просто трябва да знае в колко часа го консумира. Всъщност, късното ядене е едно от нещата, които най-много пречи. Защото стомаха не е активен през нощта. Като заключение, да кажем, че балансът е важен. Да, той балансът е най-важен. В смисъл, не е хубаво да се ограничаваме, не е хубаво и да прекаляваме с дадените храни. Колкото по-разнообразно се храни човек, толкова по-добре. Значи той трябва да яде и месо, и риба, и абсолютно всякакви зеленчуци, бобови, ако ще. Всичките хранителни групи трябва да присъстват. Не трябва да има крайности. Нали, то и веганството, и вегетарианството са една неосъзната болест все още. Една форма на дисбаланс. Много благодаря за този разговор. Беше полезен и да се стремим към равновесието. Да. А вие останете с Healthy Morning и с рубриката Култура на Фиш.